вече можеш да подкрепиш YouTube канала на Българска история. Повече информация ще откриеш в описанието на видеото. След края на Втората световна война, България остава в съветската сфера на влияние и участва в сформирането на Източния блок, един от двата лагера по време на Студената война. Изминават близо 40 години, в които страната ни развива специални отношения с Москва и не случайно е определена като най-верния съветски сателит. Реалната политическа власт у нас след 1956 година се държи от Тодор Живков, политик, умеещ да настройва противниците си едни срещу други и да действа според ритъма на обществените настроения. С оглед на всичко това, изглежда сякаш тази система никога няма да изчезне. В политиката обаче такава дума не съществува. През 80-те години на 20 век България и Източният блок постепенно изпадат в криза, а събитията от следващите години в крайна сметка ще доведат до краха на съветската система и края на Студената война. Българската криза има няколко измерения – икономическо, енергийно, социално и политическо, а отрицателните тенденции стават особено силни през втората половина на десетилетието. Като за начало, държавата натрупва огромен външен дълг, който до 1988 година достига сумата от 8,8 милиарда лева. Същевременно започва да се усеща проблем с осигуряването на жилища в големите градове, а поради намаляване на енергийните доставки от СССР по времето на Юрий Андропов е въведен режим на тока. Свръхцентрализираното селско стопанство в съчетание с най-голямата суша за века и една от най-студените зими през 1985 година създават недостиг на стоки и формиране на големи опашки по магазините. В политическата сфера България се изправя пред действията на Турското национално освободително движение, което извършва редица атентати в отговор на смяната на имената на българските турци и ограничаване на други от признатите им права. Въпреки всичко това, никой не гледа сериозно на възможността за скорошно падане на режима. Това става възможно благодарение на политическите промени в Съветския съюз, когато през 1985 година за генерален секретар на КПСС е избран Михаил Горбачов. Човек, отличаващ се с по-свободни възгледи и отказ от следване на идеологическите постановки. Със своето ново политическо мислене, Горбачов прави обрат в тогавашната съветска външна политика и заявява, че държавите от Източна Европа ще трябва сами да решават проблемите си. За Тодор Живков това е опасен сигнал. Българският лидер винаги е успявал да установи топли отношения с водачите на Съветския съюз, но скоро става ясно, че това няма да се получи при Горбачов, който се опитва да наложи перестройката на държавите от Източна Европа. В случая с България СССР ограничава количеството на изнасяните суровини и ги обвързва с принципите на възвръщаемост и ефективност за сметка на предишната практика за внос на некачествени български стоки. Горбачов орязва и субсидията за българското земеделие в размер на 400 милиона рубли, което допълнително влошава тежкото селско-стопанско положение. След като осъзнава, че за първи път няма да може да спечели симпатиите на върхушката в Москва, Живков предприема тактика на оцеляване чрез надхвърляне рамките на перестройката. Това става с обявената през 1987 година Юлска концепция, която цели отслабване захвата на режима и дори допуска, че партията може да не бъде главният орган на властта. С това българският държавник си навлича недоволството на своя съветски колега. При това положение Горбачов се ориентира към смяната на представителя на старото поколение социалистически политици Тодор Живков. За постигането на тази цел той може да се осланя на недоволните от властта политически функционери, каквито винаги са съществували, но вече и на българското общество, в което ясно се забелязва усещане за изтощение от дългото управление на Тато. Това изтощение е най-видно от появата на организирано дисидентско движение в България,
което обаче в сравнение с други източноевропейски държави се обособява едва през 1988 година. За разлика от съпротивата срещу социалистическата система в предишни периоди, новите организации действат открито и вътре в страната. Критиката тръгва от интелектуалците, под влиянието на аналогичния процес в СССР и скоро се разпространява из всички обществени слоеве. Тя добива форма и благодарение на въртичка в юлската концепция, допускаща съществуването на граждански организации, стига те да не се занимават с политика. Така, използвайки проблеми като екологията, например, дисидентите намират начин да изразят открито своето отношение към властта. На 3 ноември 1988 година в Софийския университет е основана и първата чисто политическа дисидентска организация – Клубът в подкрепа на гласността и преустройството. В него членуват както комунисти и народни борци, така и антикомунисти като доктор Жельо Желев и писателката Блага Димитрова. Неговите цели са свързани с решаване на належащите проблеми във всички области, включително историческата. Следващата, 1989 година, се оказва съдбоносна. Източна Европа е разтърсена от протести, а в България икономическата криза се влошава. Външният дълг достига 10 милиарда лева. Властта среща вече откритата съпротива на интелектуалците, когато на творческите конгреси от март месец отхвърлят спуснатите отгоре кандидати на БКП за ръководни постове. Надигат се и българските турци, които през май организират демонстрации. Властта потушава недоволството, стига се и до жертви. През есента проблемите се задълбочават. На 26 октомври активисти на Екогласност са разгонени с сила от органите на реда, докато събират подписи в градинката пред Кристал срещу държавни проекти за хидростроителство по Рила и река Места. Това е хванато от чуждестранни журналисти, пристигнали в София за Международен форум за опазване на околната среда. На 3 ноември Екогласност организира първата масова демонстрация срещу властта. Не е изненада, че след събитията от предишната седмица тя преминава мирно и без инциденти. Задълбочаването на всеобщата криза активизира Живковите противници начело с външния министър Петър Младенов и Андрей Луканов, най-близки до новата власт в Съветския съюз. Надигат се и изключени от висшите етажи на властта хора, като Александър Лилов и Стоян Михайлов. Привлечени са дори лоялисти в лицето на председателят на Народното събрание Станко Тодоров. На заседанието на Политбюро от 9 ноември изненадващо е гласувана оставката на Тодор Живков като генерален секретар на ЦК на БКП и председател на Държавния съвет. За целта е използвана формално подадена от Живков и отхвърлена в предишната година оставка. Този дворцов преврат, както бива наричан, е изпълнен безпогрешно. Партийният лидер не се натъква на сериозна подкрепа, а дори неговите съюзници, премиерът Георги Атанасов и военният министър генерал Добри Джуров, се обръщат. На 10 ноември промените са обявени пред обществото. В спомените на Андрей Луканов и съветския дипломат Никита Толубеев се посочва недвусмислено, че посолството на СССР и КГБ има дейно участие в свалянето на Тодор Живков. В българите падането на дългогодишния лидер е приятна изненада, с която се появява и надеждата за промяна. Тази надежда обаче не се оправдава. От една страна, трябва да имаме предвид, че на бившия ръководител са изказани благодарности, запазени са и повечето му привилегии, а неговият заместник Петър Младенов демонстрира, че БКП не възнамерява да се откаже от властта, а да я запази чрез либерализация на съществуващия режим. Дисидентите обаче виждат нещата по друг начин и за тях това е едва първата крачка към дълбоки обществени преобразования. Комунистическата партия предприема стъпки за реабилитиране на изключените от Живков в партията и обратната мярка за компрометираните му приближения. Предложено е премахване ръководната роля на БКП в Конституцията. Възродителният процес е осъден,
А на извънредния конгрес от 30 януари 2 февруари 1990 година съветският модел е отхвърлен за сметка на социал-демокрацията. На този конгрес става и новото разпределение на властови позиции. Петър Младенов е определен за държавен глава, Андрей Луканов за премиер, а Александър Лилов застава начело на партията. След вътрешен референдум на 3 април 1990 година БКП е преименувана на БСП – Българска социалистическа партия. Междувременно се активизират и дисидентите, които създават опозиционно обединение от 13 формации. Съюзът на демократичните сили, учреден на 7 декември 1989 година с председател доктор Жельо Желев. Но още в първите дни се проявяват вътрешните различия. На протеста пред Народното събрание седмица по-късно те настояват за незабавно премахване на член 1 от Конституцията. Това е невъзможно, тъй като такова предложение е внесено още на същия ден, но за гласуване трябва да мине месец. Лидерът, доктор Желев, решава да застане зад закона и призовава за край на протеста. Така още тогава се раждат крилата на умерените и революционно настроените в СДС. На протеста се забелязва и колко не свикнали с такова мащабно народно недоволство са управляващите. Свидетелство, за което е фразата изречена от Петър Младенов: „По-добре танковете да дойдат“. До ескалация обаче не се стига нито от протестиращите, нито от властта. В тази обстановка на икономическа криза и политическо напрежение управляващите и опозицията стигат до решение за организиране на българската кръгла маса, чиято задача е да се водят преговори за промяна на политическата система. Заседанията й започват в периода 3 януари – 15 май 1990 година, а на разговорите участват също така синдикатите, младежки организации и Отечествения фронт, които да подсилят позицията на властта. Дейността й се предава на живо по радиото и не случайно тя става най-важният политически орган в страната, а решенията, които взима, полагат основите на държавно-политическата ни система днес. Последното е особено важно, защото Великото народно събрание ще функционира и като обикновено народно събрание, за да се направят необходимите реформи, докато тече обсъждането на новия основен закон. Изборите са определени в 2 тура – 10 юни за местата по пропорционалната система и 17 юни за местата по мажоритарната. Започва остра предизборна борба. СДС залага на пълното отрицание на системата от предишните 40 години, на остра критика спрямо репресивния апарат на режима, олицетворен от станалата известна карта с черепите, обозначаващи лагерите. Лозунгите на опозицията са „45 години стигат“ и „Времето е наше“. В тяхна подкрепа са привлечени и западни специалисти по избори, като французинът Жак Сегала, а посланникът на САЩ взема участие на последния опозиционен митинг преди изборите. БСП от своя страна разчитат на картата за социалните придобивки и сигурността от времето на социализма, както и на неочакваното възвръщане популярността на Тодор Живков сред част от населението. Лозунгът на управляващите е „Сполука за България“. Резултатите от първите свободни демократични избори предизвикват изненада. Те са спечелени от БСП, която получава 211 народни представители от общо 400. За СДС остават 144 места. Бившият казионен БЗНС, еманципирал се от ролята на патерица на Комунистическата партия, успява да си осигури 16 места, но голямо внимание предизвиква задминалото ги Движение за права и свободи с 23 депутати. Тази партия, създадена от български турци, ще играе ключова роля в българския преход. С това обаче противопоставянето не приключва. СДС обявяват изборите за нечестни, макар резултатите да са признати от международните наблюдатели. В знак на протест, студенти от Софийския университет окупират учебното заведение. Към тях се присъединяват още столичани, изграждат се барикади, а на днешния площад Батенберг
възниква палатков лагер, станал известен като града на истината. Основното искане на протестиращите е оставката на Петър Младенов заради танковата реплика. Той отрича да е казвал подобно нещо, но проведена експертиза потвърждава автентичността на записа. Това в крайна сметка довежда до оставката му на 6 юли. 4 дни по-късно Великото народно събрание е тържествено открито във Велико Търново. Събитие, наситено с голяма символика, а на 17 юли то започва работата си в София. Тя е съпътствана от множество трудности. Голяма част от депутатите са неопитни, трябва да се приемат неотложно някои законодателни промени, да се изберат държавен глава и правителство, избухват скандали по принадлежността на народни представители към службите на НРБ и всичко това паралелно с задачата по изработване на нова конституция. Едва през април 1991 година започват да се обсъждат текстовете на бъдещия основен закон. Крайните в СДС обаче се противопоставят на проекта, определяйки негови части като недемократични. Така, 39 техни депутати напускат пленарната зала и започват гладна стачка, а по други причини и техните колеги от ДПС, както и част от групата на БЗНС. Това обаче не спира останалите народни представители, нито изказванията на интелектуалци, че този документ е изработен от бивши членове на Комунистическата партия. На 9 юли 1991 година новата конституция е приета, а 3 дни по-късно на тържествена церемония е подписана от 309 от всичките 400 членове на Великото народно събрание. Съгласно член 1, страната е обявена за република с парламентарно управление. С това е сложен формалният край на Народна република България. Изводите, които могат да се направят от бурните събития през 1989-1991 година, са, че промените у нас се осъществяват благодарение на външни фактори. Идването на Горбачов и последвалия разпад на Съветския съюз. Фактът, че бившите управляващи първи застават начело на реформите, също оставя своя белег върху последвалия преход и в следващите години новия държавен елит ще трябва да се изправи пред множество трудни за решаване проблеми.